Пуснете се, госпожа. А така е по-добре. Детето ми! Ах ти, джедио, дърта! Да става, джумбиш. Какво да става? Майтап да става. Се смеят хората. Не, Мравка, това тук е трагедия, не комедия. Татарите убиват майката на Станка. Тук няма място за джумбиш. Защото аз като актьор по-си падам по майтапите. Ти, Мравка, май за сега си доста далеч от актьорлъка. Друг ще вземе твоята роля. Ярно. Разбрали бе, македонски? Това тук е театър! Абе, махни тази шоума, ще ти махне главата, бе! Добре, бе! Господа, вие разбрахте ли се тук? Разбрахме се. Аз там попях малко. От 10 минути съм сама на сцената. Какво става, бе? Всички на сцената! Бързо! Бояджиев, извинявай, брат, обаче цялото ми бъдеще зависи от това. От което? От това. Кой познава слабо охраняваните зони? Граничар. За това е избягал, за да успее. Айоси си нещо тук. Какво? Мене. Идваш ли, че я закъсняваме? Айде ще ти се обада по-късно, Мил. Целувам те. Чао. Чао! Толкова безотговорно. Ти тук какви ги вършиш? Ани, аз... Ти поне веднъж в живота си не може да направиш нещо като хората. Ани, аз не съм такъв, какъвто мислиш, че не съм. Съм. Какво съм тръгнала и аз да се занимавам с тебе? Ани! Не е така. Абе, левски европейски. Европейски. Тия ле... Готова съм. Те обувките няма да се виждат, нали? Какво? Не, нищо. Идеално. Защо се смеете? Малко вода, да полем цветето, че се спря водата. Вода ли искате за цветето? Супер!